Да снимаме с борениците. Да. И оператори удариха една гайда. Защото дълги години Дъртия забраняваше да свира тук. Ай, миналата година там на година беше направо. Викам, ай сега на време. Какво се ще да дам? Огнянчо от Ева дедок предварително ми нагласи, еко така викам, така запълни настройките. Той има такива пултове, дето кърки. Като направи. Огнян от... Черпите. На това ми да видим кърчията. От Никопол. Има такива пултове, като направиш настройките, путаш едно копче, то ги запомни. После само като путаш, ти тук нареди автоматично. Аз почта съм занимавал с такова да учи. Спрятва малко.